Здравей, България! Правя това видео, защото вероятно вие забелязвате, че напоследък говорим все по-често за американски военни самолети над нашата страна. В това видео ще разгледаме данни от въздушни радари и други източници, като само през последните дни бяха забелязани 7 самолета цистерни за зареждане на изтребители във въздуха, 3 транспортни C-17 и C-130, както и няколко Boeing 747 за превоз на военнослужащи. Но това не са изолирани полети, това е само върхът на айсберга. Когато погледнем данните от въздушните радари в целия район, картата става интересна. Ние наблюдаваме най-голямото раздвижване на военни активи от времената на войната в Персийския залив и пустинна буря. Само за 24 часа се придвижиха и ключовите за големи операции E-3 AWACS и E-11, активи за ранно предупреждение и контрол на бойното поле. Говорим за над 30% от американския флот и близо четвърт от бойната авиация, които са в движение. Това не изглежда като изолиран удар, а по-скоро като подготовка за продължителна военна кампания. Причината дипломацията се провали. Преговорите с Ислямската република за спирането на ядрената програма, за прекратяване на подкрепата към Хамас и Хизбула и най-вече за спирането на обогатяване на уран стигнаха до задънена улица. Погледнете логистиката. Самолетоносачът Ебрахам Линкън вече е в Оман. Джералд Форд е на по-малко ден път от района. Очаква се пристигането му да съвпадне с този уикенд. Не случайно Америка често започва подобни операции в почивни дни, за да не влияе на финансовите пазари. А България? Ислямската република е ги наричам така, защото не всички перси приемат управлението на Ислямската революция, но въпросните рискуват да включат цялото НАТО, ако атакуват която и да е членка. Офанзивните действия на САЩ в тази кампания няма да включват Алианса. Ние сме логистична база, но не е пряк участник в евентуални удари. Според вас ще има ли ескалация този уикенд? Кажете вашето мнение за ситуацията в коментарите и хубав ден!